това е за първи път в моята практика и преди това не съм имал опит с подобни инциденти, но така или иначе следа практиката и съм запознат с няколко подобни случаи и преди това някои от тях са имали положителен резултат, други все още имат негативен или отрицателен резултат. В смисъл, че няма присъди за хората, които са виновни за подобни постъпки, ли казвате отрицателен резултат? Значи преди няколко години, мисля, че беше 2008 или 2009 година, не си спомням, преди още да бъде инкриминирано това престъпление, имаше подобен случай, който завърши с присъда. Мисля, че беше пробация и глоба. Не съм сигурен точно. Най-високата присъда. Да, най-високата присъда, която е получавана до този момент. Добре, къде се корени проблема? Нямаме ефективен закон или просто не се спазва този закон? Значи малко да пристъпя към хронология. Значи през 2009 година Сдружение на Тистролата заедно с гражданска група Град за отговорни хора реализираха една подписка за инкриминиране на насилието над животни. Като за 4 дена бяха събрани над 31 000 подписа, като точно тази подписка доведе до включването на съответните текстове в НК. Проблемът е там, че постоянно се сблъскаме с случаи, в които контролните органи по Закона за защита на животните не са наясно със своите функции. А също така няма ясна процедура за взаимодействие между МВР и другите институции в такива случаи. Служителите, поне според мен, масово не познават законите. Така, например, все още няма създаден работещ единен регистър, който Министерството на здравеопазването и храните трябваше да изработи още през 2008 година. Ветеринарните лекари не регистрират кучетата в него, както и изискването на законите. Общините не контролират собствеността на домашните кучета и не събират такси за притежанието. Освен това, както ви казах, самите органи, говорим за контролните органи, говорим за кметове, прокуратура, полицай, не са наясно с самата процедура, която се действа в подобни случаи. Именно това довежда до проблема. Липса координация и синхрон. Разбрах ви, господин Атанасов. Желая ви успех в този случай, след като вие го поемете, дано действително да видим така справедливост, поне. Така си мисля аз за сега. Госпожо Величкова, точно заради тази причина, заради самата дума справедливост, организирате и този протест в Пловдив в събота. Срещу кого е насочено той? Той е по-скоро призив и апел да се спазват законите в тази страна, дали ще е срещу куче, корупция, измама, дете, майка. Крайно време, има ли законите, трябва да се прилагат. В случая ние като природозащитна организация сезираме за подобни случаи, с които се занимаваме. Хората, които очаквате да подкрепят протеста, знаем, че вече сте го обявили във Фейсбук страницата. До сега колко души чрез Фейсбук? Последно над 1100-200 човека са заявили, че ще присъстват. Другите може би, но постоянно получаваме нови попълнения като заявка за участие. Сега имаме така, понеже следим и актуалните теми от деня, с нова информация ще включим госпожа Тунтова, която е директор на басейнова дирекция Пловдив, с актуална информация за така другата тема, която вълнува страната ни след наводненията в Централна Европа. Нормално и ние да се притесним дали високата вълна ще достигне и България. Добър ден, госпожо Тунтова. Добър ли е деня за България, след като вчера бе обявен код оранжев за валежи, днес код жълт за силен вятър? Здравейте! Здравейте на вас и на вашите слушатели и зрители. Съвсем мога спокойно да кажа, че наистина денят е хубав и слънчев, не само в буквален и преносен смисъл. Наистина има дъждове на определени места в района на Източно-Беломорски район, но те са с количества, които не предизвикват никакви опасности от приливане. Към 15 часа системата за ранно предупреждение на реките Марица и Тунджа показва, че нивата на реките, макар и с леко повишение към настоящия момент в горните си течения, а в по-долните течения се очаква да бъде в дата 15-16, нивата, въпреки повишението, както казах преди малко, са под код жълто. Така че на този етап няма никакво място за притеснение. Що се касае до информацията, с която разполагаме за
язовирите. В всички от тях, без изключение, има достатъчно свободни обеми да поемат още по-високи води, така че не се налага нито принудително изпускане, нито пък има опасности от преливане на язовирите. Тоест, от вашата информация разбираме, че за сега обстановката е спокойна и няма място за притеснение. Точно така, абсолютно спокойна е обстановката и няма никакво място за притеснение. Благодаря ви. Благодаря ви, Атанаска Тунтова, директор на Басейнова дирекция Източно-Беломорски район, с последни новини около дъждовете в страната. Действително, лятото е сезона, в който всеки очаква летните отпуски. Понякога дъждовете ни изненадват. Хората изненадват ли ви вас напоследък като психолог и поведението на българина в определени ситуации? Не ме изненадват, защото това, което не работя първа година, за да могат да ме изненадват. Нещата имат някаква тенденция на случване. Колкото и да отричаме, заражда се едно гражданско общество и даже аз това, което ще се случи, което наричаме протест, за мен това не е протест, защото протест е срещу нещо. А тук излизаме да покажем отношението си в подкрепа на закона. Нещо, което рядко се случва в България. Някой да излезе Сега е момента да обявите точно часа и деня, в който ще се случи това нещо в Пловдив. В Пловдив събота. Тази събота от 10 сутринта на площад Съединение пред Окръжна прокуратура да заповядат всички наши съмишленици, да се срещнат, да си поговориме, да заповядат медиите, които желаят да чуят нашата гледна точка и как реагираме ние. В никакъв случай с шествия, всичко е по мирен път. Добре, благодаря ви за този разговор. Желая ви успех и така да видим една справедлива присъда в България. Надявам и действително този път, по който вие сте тръгнали, да доведе до един